че трябва да дадем и оценка. Според мен всичко беше наистина хубаво. Обстановката е уникална, неповторима. Не съм виждала такова място. Не само в Варна, но и в България. Обслужването беше много хубаво на ниво. Мястото е страхотно. За кухнята? Има паркинг, има всичко. Кухнята също много ми хареса. На теб като човек, който... Десерта беше уникален. Професионалист, нали? Преди ясията, те са... Там не бях изненадан, понеже са неща, които ги познавам. Там няма как да се сбъркат, те са готови неща. Тия разятките бяха... Точно то е, особено лютото, което беше много балансирано люто. Много балансирано. На хута също беше така доста лек. Хляба трябва да се отбележи, защото е правен тук. В момента е печен. Основното щрауса, знаеш, там той има слабост, беше степента на изпичане беше перфектно, както го пожелах. Гарнитурата беше също на много високо ниво. Много премерена, нали? Много изтънчено направено. Соса беше доста добър, порциите бяха малки. В смисъл такъв не е малограмажни, но достатъчни за обяд. И накрая десерта, като визия, перфектна. Пълна десертка. Тиквата идеално, значи очакванията се потвърдиха. Точно той е българския вкус на тиквата. Значи, това напомня на тиквеника, елементи, които включва. При тебе също за този кейк е много важно да бъде вътре сърцевината течна. Значи постигната е. За мен е 10 плюс. И за мен е 10. 10 плюс. Така че наистина съм много приятно изненадан и бих се позволил поне още няколко пъти да посетя това заведение. И бих го препоръчал на доста мои приятели и клиенти да се върнат пак. Това е страхотно. Много добър завършик на... Даже хубаво, че, извинявай, че се прекъсвам, хубаво, че самия ресторант е удобен и за масови мероприятия, за сватби, за банкети. Частни партии. Да. Другия път може да видим и това зимната зала долу, която е с камината. Може да дойдем някой път специално за някакъв хубав десерт или някакво мезе. Може за вино, може за коняк. Все още докато се пуши заведенията, може някой пура да... Съвсем малко за тези, които пушат. Да. Аз се признавам, че е порок за мен, но все пак. Искам да ти благодаря на тебе. И аз искам да ти благодаря за прекрасния обяд. Ще се видим отново. Благодарим ви, че бяхте с нас. Аз съм Дими Друмева. Ще ви очаквам и следващата седмица в сряда от 20 часа. Повторението в неделя от 11.